Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Очаквано България не подкрепи старт на преговорите за членство в Европейския съюз на Република Северна Македония. Позицията ни беше потвърдена днес на видеоконферентния разговор на външните министри от Съюза. Отложен преди седмица заради идеята двете страни да постигнат споразумение по спорните въпроси. Какъв ще е ефектът от тази позиция на България и какво следва, ще говорим в предаването тази вечер. South Research ще проверим с допитване на живо в ефира какви са обществените нагласи по въпроса да подкрепи ли България преговорите на Република Северна Македония с Европейския съюз преди споразумение по спорните въпроси. Вашите мнения и въпроси вече се трупат във Facebook страницата ни и само след минути ще стана част от разговора ни с експертите тук. Поканихме анализатори по темата, които могат да коментират и двете теми, твърдата и категорична позиция на България или по-скоро предприемането на един по-прагматичен подход от страна на страната ни и даване на зелена светлина за преговори с Република Северна Македония с Европейския съюз. В студиото са историците доцент Милен Михов, който е и заместник-председател на ВМРО. Здравейте! Добър вечер и на Кирил Илиев, който е историк от Института по балканистика в Българската академия на науки. Добър вечер! Здравейте и добре дошли! Тук са и журналистите Коста Филипов, дългогодишен кореспондент на Българската национална телевизия в Скопие. Добър вечер! И Мартин Минков, дългогодишен кореспондент на Българското национално радио, също в македонската столица. Добър вечер! Добър вечер и на вас! Сега е време да започваме. Доцент Михов, разбира се въпроса след това и към всички останали. България този път от всички последни дни даваше ясен знак, че тя ще бъде твърда в позицията си днес. Такива останахме и по време на този важен разговор на външните министри. Не рискуваме ли обаче това да ни постави в ролята на тези, които не са разбрани? Аз се усмихвам, когато в медиите или някой общественик казва, че в Европа не ни разбират, защото Европа не познава Балканите или не познават македонския въпрос. Усмихвам се, защото това означава, че великите държави нямат дипломати, нямат кореспонденти, нямат разузнаване от столетия тук на Балканите, нямат и научни експерти по балканските проблеми. Очевидно е, че това не е така. За първи път обаче България от много дълго време каза едно не, което се отправи към Скопие, което Скопие като че ли не очакваха, но това не е неразбрано за европейските партньори и за европейските държави. Това е важно събитие, изключително, и то е основано на дълго развитие на македонския въпрос от 19 век и трябва да кажем на промените в последните 30 години. България има основания за това не и те се коренят в националните ни интереси. Следващия ми въпрос, ще ви помоля за конкретен отговор, е свързан, отново е към вас и то е свързан по-скоро с качеството ви на заместник-председател на ВМРО. Не смятате ли, че кадри на това как с маркучи се поливат протестиращи и се хвърлят пиратки отслабва и прави несериозна позиция, за която в крайна сметка се търсеха политически доста аргументи, така че хората да разберат защо сме твърди. И сега изведнъж се случва това. Не смятам, че хората на Пиротска номер 5 с нощи, които се опитаха да влезат в сградата, са протестиращи. Най-малкото, защото нямат никакво разрешение за протест. Това как са действали хората, които са били в сградата, да се защитават и да защитат една сграда, между другото, паметник на културата, която е построена с дарение. Нали не сме се защитавали така и по време на междуведомствената комисия? Не сме се защитавали, защото ние нямаме нужда да се защитаваме. Ние в тази комисия сме силната страна, защото историческата истина е на наша страна. Господин Илиев,
Мартин Минков и Коста Филипов. Германия, която в момента председателства Европейския съюз, изглежда до края на тази година, изглежда по-убедена като че ли от всякога за това, че това разширяване трябва да започне, тази стъпка на отваряне на преговорите трябва да започне. В този смисъл, вие смятате по-скоро, че ние изглеждаме разбрани или че не изглеждаме подкрепени от останалите? Германците ни казаха помирение. Всъщност един такъв конфликт или спор между две държави не е нещо ново в рамките на Европейския съюз. Нека припомним, че Словения и Хърватия имаха такъв спор, подобен спор. Република Кипър с Турция, прибалтийските държави с Русия. Тоест това не е нещо ново на политическото поле и аз не съм сигурен доколко в детайли е нужно Германия да познава нашия спор, за да разбере нашата позиция. Господин Минков? Аз не мисля, че трябва да правим паралел с недоразбиранията, даже би казал на моменти и конфликт между Словения и Хърватия. Той беше териториален и е териториален, т.е. има съвсем друг характер. А между Гърция и Македония? Също. Също. Не можем да правим паралел. Между Гърция и Македония въпросът се свеждаше до намиране на формула, която да изключи взаимни претенции, най-вече претенции от страна на бившата Югославска република към Гърция, към нейната антична история и така нататък. С затварянето на този въпрос, с отказа на Македония от безумието наречено антиквизация, въпросът беше приключен. Големия компромис от страна на Македония е смяната на името на републиката, а на Гърция, че допусна да премине червената линия и вкара, прие името Македония да фигурира. С това въпрос е изчерпан. При нас е съвсем друго. При нас става дума за процеси, наслоение от десетилетия, минимум 70, а може би и повече, на базата на които една млада и вече формирана, според мен, нация. Защото аз така смятам, след 10 години работа в Скопие, там има формирано друго различно от българското самосъзнание, за голямо съжаление. То е формирано изцяло на антибългарска основа. Това е същността на македонизма. От тази гледна точка може много да се говори, но аз съм на мнение, че ние не артикулирахме достатъчно добре и активно през годините нашата позиция, за да получим едно по-голямо разбиране от партньорите си в Европейския съюз. В момента ние нямаме такава подкрепа. Когато слушам това, което казвате, аз също си мисля, че по някакъв начин, господин Филипов, нещата изглеждаха така. Съвсем неотдавна ние председателствахме Европейския съюз. Бяхме много горди с това, че успяваме да придвижим темата за присъединяването на Западните Балкани напред. Това се считаше за големия успех на нашето председателство. Нещата изглежда вървяха гладко и после изведнъж нещо се случи, но то за нас, непросветените, остана като нещо, което се случи изведнъж. Първо искам да кажа, че аз не споделям тази еуфорична оценка за висока оценка за свършената от България работа по нашето председателство, насочено главно към интеграцията на страните от Западните Балкани към Европейския съюз. Имам доста резерви към това, което конкретно беше свършено. Останахме с впечатлението, че единственият важен резултат едва ли не беше това, че нашия премиер накара президентите Тачи на Косово и Вучич на Сърбия да си стиснат ръцете. Но това е друг въпрос. Направихме сравнение преди малко с отношенията и паралел с отношенията между нашите взаимоотношения с Република Северна Македония и тези с Хърватия и Гърция, Хърватия, Словения и Гърция. Искам да ви кажа, че сравнението с договора, който Гърция подписа с Република Северна Македония преди 2 години, изигра една, как да кажа, отключваща роля за това да видим същността и качеството на договора, който ние подписахме година по-рано. Докато не се появи на бял свят преспанския договор между Република Северна Македония и Република Гърция, после стана, както каза и Мартин, промяната на името, ние считахме, че имаме един сравнително добър, смислен договор по всички правила на международно правното общуване,
На всичко отгоре, той се появи след една изключително дълга пауза от 18 години от първото предложение българско, което беше занесено в Скопие и беше сложено на масата на македонците. Тоест, с предложение кога, да се направи договор. За да скъсим този преглед, от кога според вас започнаха започнаха моментите, в които ние циклим в тези преговори, не можем да стигнем до общи решения, не можем да се споразумеем, че да стигнем до това ние да изглеждаме за голяма част от хората в България изведнъж много твърди. Освен това, много хора казват, не е ли, ако интереса на България да откъсне Македония от антибългарския наратив, не е ли по-вероятно това да стане, когато държавата е приобщена към Европейския съюз, а не когато се опитваме да я изолираме? Не. Аз от няколко... Сега заповядайте с едно изречение. Не, от много години говоря, в това число и в предаване на Българската национална телевизия и в други медии, че България трябва да си свърши работата с двустранните спорни въпроси с Република Македония преди началото на преговорния процес за членство в Европейския съюз. Иначе става много тежко. Господин, както и виждаме. Накратко, не можем да правим паралели с Балканите или с други двустранни отношения, защото между България и Македония съществува една специфичност. Двете теми са вътрешно-политически. Те са вътрешно-обществени, вътрешно-културни. Така както българското общество е сетивно по темата Македония, така и обществото в Република Северна Македония е изключително сетивно по темата България. И затова паралели не могат да се правят. И на второ място, аз така се шегувам, когато говорим за македонска нация, консолидирана и видима. Да, тя е много видима на опашката пред Министерството на правосъдието в София. В този смисъл Скопие не е цяла Македония, така както ние в България казваме, че София не е цяла България. Динамиката на гласите в това общество все още съществуват, те са много сетивни. Българската позиция към управляващите в Македония има вътрешни проекции. Носителите на македонизма използват българската карта като аргумент срещу онези хора, които в Македония се определят като българи или наследници на българските родове. Щом София ни признава, то какви вие българи сте в Македония. Добре, но господин Илиев, аз това се чудя. Ако ние сега на старта на тези преговори реагираме по този начин, няма ли опасност ние да влушим ситуацията, вместо да вървим към нейното развързване и към нейното разрешаване? Първо искам да направя пояснението, че посочвайки примери с други европейски държави, исках да кажа, че проблем между две държави в рамките на Европейския съюз не е нещо ново на политическото поле. Конкретно на вашият въпрос, лично според мен големия проблем е омразата и функцията на омразата като инструмент в държавната идеология, а оттам пренася се и в историческия наратив в Република Северна Македония. Една омраза, която много лесно се мултиплицира в силно политизираното македонско общество и която виждаме как избоя последните дни, когато стана въпрос за нашата обща история. Лично според мен критичната точка е достигната и от тук на къде няма повече място за натрупване на повече омраза, на повече притеснения от наша страна. Мисля, че нашата позиция е ясна и мисля, че тя дори закъсня да бъде толкова категорична, а трябваше да бъде такава още с подписването на договора, тъй като в него не бяха заложени ясни рамки и това остави пространство и хлабавини за македонизма и за неговите носители в Северна Македония да атакуват българската позиция. Господин Минков и господин Филипов, какви грешки допуснахме ние? Винаги е добре да има известна самокритичност. Казвам го като българин. Логото ми в Македония, в съзнанието ми беше опознай Република Македония, за да обикнеш повече България. Така че едва ли мога да бъда обвинен в някакъв критицизъм, но приемайки казаното за омразата като инструмент, извинявайте, но това няма нищо ново. То не се е появило сега с договора или след него. Това е от първия момент, в който ние сме признали тази държава, откакто тази държава е самостоятелна. Въпросът е, ние имахме ли стратегия на поведение
и на формиране на отношенията си с Република Македония, сега Северна Македония. Кога беше формирана? Защото аз не знам да е формирана такава. Не се ли движехме постъпателно ту в добри моменти, ту в лошите и обтегнатите преобладаваха? Ако ние още в средата на 90-те години, хайде да не е 92-та, бяхме стъпили на това общо минало, то трябва да бъде единия фундамент, върху който да разработим отношенията си, изчиствайки омразата, доколкото е по силите ни, от наша страна да влияем. Другия фундамент е какви са реалностите в момента. Не да им викаме, вие сте неосъзнати българи. Там има хора, които разбира се, че целите им родове са чисто български. Те нямат друго самосъзнание, освен българско. Но говоря за преобладаващото мнозинство. А слава Богу, за толкова години съм кръстосал Македония изцяло и съвсем не съм се ограничавал само с Скопие. Сърбизираното Скопие. И? Та, мисълта ми е, че липсата на стратегия, която ние последователно сега, като слушаме днеска изказванията на политици от различни цветове, много сходно говорят. А не можеш ли да се изработи това? Пък да не говорим в какъв момент, това все по-рядко се случва. Точно така. А това, ако беше линия на нашето поведение спрямо Македония, още от преди 20-30 години до сега, 20 да кажем, 25, до сега нещата нямаше да поставят никого в изненада, защото те щяха да бъдат изчистени. Добре, тогава може би изниква въпроса... Нямаме стратегия. Това е на поведение. Коста Филипов и доцент Михов. Може би изниква въпроса докъде... Всичко това е, как да кажа, волята, емоцията и паметта на обществата, на Република Северна Македония и на България, откъде политическите, как да кажа, политическите интереси на партиите, които управляват съответния период, съответно една от двете страни. Българските политически партии, българския политически елит не можа да разбере за 30 години съществуване на суверенна и независима Република Македония, сега Северна Македония, че по отношение на връзките с тази новосъздадена балканска държава, трябва да има единна, консолидирана българска позиция. В която политическите партии нека се карат в Народното събрание, нека си бият плесници, нека спорят за бюджети, за пенсии, за заплати, за всичко друго. Но когато става дума за отношението към република, към македонците, към Република Македония, всички политически сили, и управляващи, и опозиция, и всякакви други, трябва да бъдат единни. Не се намери в условията на демократизация, ние забравихме, че е по-добре да се работи с македонците с едни общи позиции. Изведнъж се появиха стотици, десетки и не знам още колко личности, хора, които всеки следваше някакви свои лични, корпоративни, политически и най-други различни интереси в Македония. И когато сме казвали, дайте да направим един център, който да имаме центрирана политика към Македония, както имат другите бивши югославски републики, които имат силно влияние в край Вардар, казваха, ти сега искате да връщате старите времена, когато всичко се решаваше на едно друго място и така нататък. Българският политически елит което говорим за това решение, този път демонстрира наистина една консолидирана позиция. Народното събрание миналата година прие рамковата позиция на правителството единодушно, когато всички депутати гласуваха единодушно. Това, може би ще цитирате това изследване социологическо на Alpha Research, което беше направено по молба на Андрей Ковачев, нашия евродепутат. Това, което аз само, понеже го споменавате да го кажа, това, което ще видят зрителите ни тази вечер, си е направено специално за нашето предаване, да. Защото извадката и всички правила, по които социологията мери нагласите тук при нас, ние ще видим 84, малко още нещо интересно. 84 процент от анкетираните казват, че да, ние трябва да проявим твърда позиция по отношение на Република Северна Македония и да й кажем не, както и направихме днес. 84% това означава и вече не само политически, но и обществен консенсус
Даже ми се звъняха колеги и приятели от Скопи и казват, ами Коста, това верно ли бе? Тая агенция сериозна ли е? Може ли да се доверим на тия резултати? Ама това е страшно изненадващо за нас. Нали уж ни обичате всички? Доцент Михов, хора, които ни гледат в момента, казват, че те не разбират защо ние обвиняваме Македония в антибългарско говорене, при положение, че при тях политически това антибългарско говорене идва от политически сили, които са извън управляващата коалиция, а при нас политически сили, които са в управляващата коалиция, говорят антимакедонски. Първо да продължа това, което моя приятел Коста Филипов започна. Нека да си припомним, че преди 30 години темата Македония беше, как да кажа, неизвестна за българското общество. Нека да си припомним, че... Аз не мога да повярвам, че някога в нашата история имало момент, който е била неизвестна тая тема. Често пъти македонците и Македония се говореха за сърби и за Сърбия. Нали? Отивам в Сърбия, в Скопие. Да си припомним само, че един от лидерите на демократичната опозиция беше казал, че проблема с турците е решен, се наидва наред проблема с македонското малцинство. Дълги години трябваше да преминат, за да се фокусират българските управляващи върху тази тема и да разберем колко е важна. И аз не мога да скрия, че като представител на ВМРО, това е част от нашата същност. А що се отнася до това какво говорят и какво правят управляващите в Скопие, те водят една политика навън за обща употреба, а вътре водят една коренно различна политика, политика за домашно управление. Те в София се декларират добросъседство и приятелство, а в вътрешно-политическия живот водят една антибългарска кампания. И ако погледнат и вашите зрители в Фейсбук и социалните мрежи, ще видят, че днес в Република Северна Македония се надига доста гласове по последната тема. Нека онези политици, които са български граждани и имат български паспорт, да обявят публично това, за да стане ясно на обществото в Македония. Всъщност това е една публична тайна в това така малко и патриархално общество, кой има български паспорт и кой няма. Но за да стане публично и ясно как се крие българския паспорт за лична изгода, а как се води обществено поведение и обществена политика с антибългарски привкус. Заповядайте. Да се включа по темата. Личното ми убеждение е, че актуалните политически силни на деня в Северна Македония, още с подписването на договора през 2017 година, нямаха амбицията и желанието да отговорят на основното политическо искане на България, да бъде призната българската идентичност и българският характер по отношение на историята, по отношение на възрожденците от Македония, по отношение на революционерите от вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. И тук, според мен, се получи голямото разминаване от нашите очаквания и от реално техния замисъл да подпишат един договор, който се оказа, че в последствие те нямат намерението да изпълнят и едностранно абдикираха от неговото реализиране с отказа историческата време, комисия да продължи своята работа. В същото време обаче, когато разглеждахме позициите на всеки от вас, вие говорите за това, че България трябва да употреби повече енергия в това да гледа прагматично на отношенията си с Македония. Проекти, инфраструктура, търговски връзки, културен обмен. Много, защото по този начин това би могло да помогне за отношенията и по спорните като въпроси. Цяло мисля, че тук всички ще се съгласят, че това, че подхождаме с твърде голяма емоционалност, когато говорим за Македония, когато се опитваме да подходим към нея политически, ни е спъл в исторически план, пък и в ден днешен. Това, че ще се реализират някакви инфраструктурни проекти, това, че ще се изградат някакви връзки на бизнес ниво, на спортно ниво, на културно, на научно. Това няма да реши основния проблем. А той е с това какъв е историческият прочит
за събитията от 19 и 20 век в Република Северна Македония. Аз ви признавам, господин Минков, че на мен това ми изглежда крайно утопично. Днеска, понеже четох и говорителя на гръцкото правителство казва, в крайна сметка никой не може да забрани или да иска от страна членка тя да не отстоява позиции, да, които тя си има. Тук аз виждам една малко променена позиция на Гърция. Преди седмица-две, може би, те малко като че ли бяха по-скоро критични към това, че ние по този начин се държим. Честно да ви кажа, по-ми беше ясно там. По-хладни отношения и ясни дълго във времето отстоявани, воювани въпроси от двете страни. А при нас от една страна ние спортни застезания, културен обмен, от друга страна на масата за преговори голямо не. Не бих дал пример. Да, съгласен съм, мисля, че схващам въпроса ви. Не бих дал примера с спортни състезания и културния обмен. Напротив. Ние сме, продължаваме да бъдем разделени от духовна, казвам, културна Берлинска стена. Какво знае средния наш зрител и ние самите в какво познаваме ние от съвременната македонска култура, изкуство, кино, музика и така нататък? Отговорът е ясен. Това знаем, което те знаят за нас. Нищо не знаем. И те не знаят нищо за нас, и ние не знаем за тях. Ние не се познаваме, ние свеждаме познанството до битово ниво. Отиваме на екскурзия в Охрид, те идват до Черно море, пазаруваме в Струмица, те в на Илиенци. Това е битово общуване. А другия въпрос е, че докато ние не задвижим договора в неговата същност, не някакви инфраструктурни проекти, извинявайте, ама от 94-та. То не беше железница, не беше чудо. Ама ние сме края на 20-то, на второто десетилетие на 21 век. За железница говорим между двете страни. Ние нямаме нормална шосейна връзка. Какъв коридор номер 8? Ами то е магистрала автомобилна, то е скоростна железница, то е енергиен коридор. Той свързва Бургас с Драч. Всичко това са добри общи пожелания, нищо не е направено. Които слушаме 30 години. Точно така. Но вижте сега, един човек ни пише, който ни гледа и казва, аз съм македонец и искам да ви кажа, че нашия шанс за промяна е само Европейския съюз. Аз не знам кой по-добре от българите може да разбере това, защото си спомням колко ние вярвахме, че това е нашия шанс за промяна. Точно така. Така ама беше. И тяхния е това. И техния. Какво би станало, ако България не направи нищо, за да попречи на Република Северна Македония да започне преговори? Ако те не са готови, просто няма да се отварят главите така, както е разписано. Точно, точно това започва. Трябва да обърнем внимание на формулата. Не Скопие ще преговаря с Брюксел с българско съгласие, а Скопие ще преговаря с Брюксел, София, Берлин и всички останали столици. Скопие трябва да преговарят с София. И пътя към Брюксел минава през София, просто ще го казвам. Но вие правилно казахте за този обмен и в най-широк смисъл на думата. Да, този коридор номер 8, ще си позволя една историческа добавка. 1882 година, доктор Константин Стоилов пише един доклад до княз Александър I, в който казва какво трябва да направим, за да постигнем Сан-Стефанска България. Една от точките, цитирам, да се скопчаят българските железопътни линии с железопътните линии в Македония. 30 години проекта за изграждане на железопътна линия, вие сте много по-запознати от мен, беше източник за гигантски корупционни механизми в Скопие, да, с главната цел той да бъде провален. Точно така. И при липса на политическа воля да се задейства за него. Точно така. А от наша страна? Ние нямаме пари. Вечното управление. Говориме за железопътната линия, нали? Да, която от българска страна е поне стигнала до границата. Друг пример. По време на ембаргото от страна на Гърция 1994-95 година, Бургас беше превърнат в македонското пристанище на Черно море. Въпреки това ембарго, Гърция влезе много мощно в приватизацията, в енергийния сектор, в банковия сектор, в търговията в Македония. Тя беше пусната там.
Единствената рафинерия на Скопие, на Република Македония и тогава, какво? В близост до Скопие, е гръцка собственост. Тоест, какво казваме с това? Ами, това казваме, че България беше отстранена и икономическото, и културното, и другото, всякакво развитие на връзките беше 30 години блокирано и тази берлинска стена е факт. Когато дойдат младежите от Скопие, от Битоля и от другите градове в София, те с очудване разбират, че езика, който говорят, е почти същия, какъвто е езика, който се говори не, на Джорджия. Аз тук искам да ви кажа, че според мен е това изключително крайно. Значи аз съм се срещала с не един и двама младежи, които идват от Република Северна Македония и просто наистина смятам, че това е крайно, казвам ви го, съвсем отговорно. Плюс това знам поне 5 събития, които българи организират на територията на Република Северна Македония, които преминават изключително добре, като, например, поддръжката и честването на паметта на българските войни и там военните гробища. Това беше така, големите е пробиви, които направиха изменението, възстановяването на... Единствените, но, може би. Това, което ми се искаше да кажа, е, че тези 84%, които виждаме, които защитават българската позиция, всъщност не са натрупани заради факта, че не се е реализирал коридор номер 8, те са натрупани поради простата причина, че в историческият прочит, в рамките на средното образование в Република Северна Македония до ден днешен продължават да робуват на история, която е наследство от времената на Югославия. В тези уроци по история можем да прочетем, че българите са татари, българите са фашисти, българите са нацисти, българите са всичко най-лошо, в което може нали да бъде етикирано. Нали те обаче поеха ангажимента, че ще коригират тези текстове в нашата... Да, нищо не е направено. Нашата емоция и нашето раздразнение е именно от тези етикети и това дъмгосване, на което са подложени българите и България като държава. Коста Филипов. Много ми хареса този въпрос на това... Който цитирахте, тази дето, че само членството на Република Северна Македония... Да, нашия шанс за промяна е само Европейския съюз. И ние преди 13 години малко повече говорихме така, слава Богу да влеземе в Европейския съюз, че да има кой да ни дисциплинира и да ни помогне да направим промяната вътре в нашето общество. Това отнася също и за тях, което, между прочим, показва, че сме еднакви по менталитет, по... близки с тях, но потвърждение. Така. Но това означава и друго. Това означава, че в македонското общество все още няма критична маса за някаква вътрешна промяна. За някакъв... Да не говорим за катарзис, с който обичаме да назоваваме прочита на миналото, отварянето на забранените страници от своята история. Ето още едно зрителско мнение. Комунизмът свърши, идва ред на младите поколения, израснали без никакви предразсъдъци. Под едно небе трябва да сме в Европа. Не съм сигурен, че са израснали без предразсъдъци в рамките на Северна Македония, пък щете и ние. Аз имам потепление, извинявайте. Нека да са кратки репликите. Всъщност въпросът, който може би трябва да си зададе предният ваш зрител е дали политически елит, който подписва договор без ангажимент и без желанието да го спазва, така запознат добре с европейските ценности и дали такъв политически лидер е способен да заведе Северна Македония в Европейския съюз. Не е въпрос, според мен, е само до волята на един лидер. Наистина опира до начина на мислене в македонската политическа класа въобще, независимо дали управляваща или опозиционно. Своеобразен парадокс е това, че едва ли бихме могли да обвиним правителствата на Зоран Заев в някакъв антибългаризъм. Той демонстрира европейски подход в стремежа си да установи такива отношения с всички съседни страни, на първо място с България и Гърция, с оглед приема в НАТО първо, след това в Европейския съюз. Не съм му адвокат, сигурно си има кривици и той, и Никола Димитров, но във всеки случай това са едни от добронамерените спрямо България политици, които са на кормилото на властта в Скопие. Да не се връщаме назад, да не припомняме какво беше при Груевски, какво беше в ранния СДСМ. При Цървенковски.
какво беше и при Цървенковски, който след това установи чудесни отношения с тогавашния български президент Първанов и така нататък. След Борис Трайковски и Любчо Георгиевски, кого можем да посочим във висшите кръгове на македонската власт с такъв подход? Сега обаче правителството на Заев ще понесе ударите вътре в страната от опозицията. Защото ще кажат: Заев, ти ни обеща тук на избирателите. НАТО и Европейски съюз. Е, твоите приятели от България видя ли какво направи? Е, няма ли, не изглеждаме ли на фона на това, което казвате, доцент Михов, ние не изглеждаме ли, как да кажа, дребнави, когато чета тук, ето още хора ни пишат. Помогнете ни, не ни пречете, защото това е нашия шанс да станем част от Европейския съюз. И това трябва да го кажем, че никой в никой сериозен в България не поставя под съмнение, че Република Северна Македония трябва да влезе в Европейския съюз. Но бих искал да продължа това, което казаха колегите тук, много важно. Преди 20 години, по времето на Любчо Георгиевски, имаше една мощна културна вълна на преосмислене на македонската същност, нека така да го кажем, която се изрази по въпроса за езика, движение за връщане на литературния език към неговите исторически корени. На критика беше отправено тезата, че македонци са билингви, че сръбския и македонския език имат равна тежест в обществото. В историята имаше няколко сериозни учени, които поставяха въпроса за обективизирането на македонската история, т.е. за борба с фалшификациите. И тези крехи опити за културна реформа, да я наречем най-общо, която имаше много опасни политически последици за македонизма, беше прекратена и смазана след идването на Груевски на власт 2006. Един въпрос към всички ви, да ви помоля за кратък коментар. До каква степен в нашите отношения днес с Република Северна Македония стои историята и тежестта на историческите спорове и до каква степен става въпрос за геополитика? Сега едва ли ще ви изненадам, ако ви кажа, че изключително много хора смятат, че тук става въпрос за много, че има много големи сили и много страни извън Балканите, които имат интерес от това България и Република Северна Македония изобщо да не се разбират. Така е. Има такива сили, но не бива да преувеличаваме тяхната роля конкретно в момента. Разбира се, ние сме българи. За нас фактите от историята са свещени. Може ли да кажеш, че Гоце Делчев е друг, освен български революционер, герой, но той е дал живота си за освобождаването, даже говори в географския смисъл на думата, на Македония, за освобождаване или автономия. Ние можем ли да забраним на гражданите, на обществото в Република Северна Македония днес да почита Гоце Делчев като свой герой? Нека да признаят неговия български произход. Това е единственото, това е факта. Факта не подлежи на... Не може да кажеш, бе, той се е мислил за българия на майка. Добре, докато ви слушам, си мисля, господин Минков, как, макар че то не беше лесно и не беше кратко, как гърците успяха в крайна сметка там да си поизправят кривиците и проблемите в античната история? Ама, с античната история беше толкова абсурдна и смехотворна. Толкова да предизвика насмешка в цял свят спрямо напаните на Груевски. Какви бяха тия напани? Те бяха отмъщение за ветото на Борисов. Да, но вероятно, господин Илиев, за много хора, за много членовете на НАТО беше издребняване, не беше ясно защо се случва това. Става въпрос за нещо различно. По-лесно беше за СДСМ да се откаже от античния период и от антиквизацията. Защото беше тяхна идеология. Точно така. Това не е тяхната идеология. Точно. Те винаги са залагали на тезата, че те са македонски славяни, които са различни от българите, пък които били татаро-монголи. В началото вие казахте за големите сили, които играят тук. Разбира се, че традиционно на Балканите всички велики сили, всички големи играчи имат своите интереси. Още Бисмарк е казал, че който контролира Вардарската долина, той контролира и целия Балкан. Като цяло мисля, че отправната точка, върху която ние трябваше да градим нашите добросъседски и приятелски отношения, беше именно така обективизацията и решаването на историческите спорове, които ни делят един през друг. Смятате ли, че това е възможно? Само да, моля ви изречение. Разбира се, кратко. Просто кратко, да. Комисията трябваше да свърши своята работа, но тя може би трябваше да постави други опорни точки, от които тя да тръгне, а именно първо да се кажат кои документи
са били обект на някаква фалшификация и мистификация в Република Северна Македония. Костов или да не се заблуждаваме. Да не се заблуждаваме. Комисията беше създадена според договора от 1 август 2017 година само за облекчение на политиците. И особено на тези политици български, които до този момент нямаха никакво конкретно познание по този проблем. Идеята беше следната. Да всичките спорни въпроси, които са главно концентрирани около историята, историческите въпроси, да бъдат хвърлени там между 14 човека експерти от двете страни, които бавно, методично, академично, научно, с всичките инструменти на академичното познание, да разчепкат въпросите и да сложат всичко на своето място. Ама това не е прецедент, нали? И в други такива междудържавнически спорни въпроси има. Натоварихме с повече очаквания. И най-важното, което е, най-голямата грешка, че поведение българските политици, нашето правителство, нашите политици, определиха своето поведение по отношение на Република Северна Македония в зависимост от резултатите на тая комисия. Ими, ако не върви тая комисия, както и не върви. Какво беше това, тия закани? Ако до октомври вие не ми кажете какъв е Гоце Делчев, ние ще направим това и това. Ако до тогава вие не ми кажете какъв е Самуил, ние ще направим друго и трето. Не се прави така политика. Научното време, академичното време, доцент Михов ще ви каже, е едно. Политическото време е много по-бързо, много по-динамично. Не може да ги смесваш, а още повече да ги правиш зависими една от друга. Ако наистина сме били сериозни по отношение на тази комисия, трябваше да кажем да, нека да работят спокойно, дълго, аргументирано, въпреки че там се появиха вече различия в подхода. Ние искаме фактите, те искат тълкуването, да работят колкото е, пък ние, нека се занимават там историците, пък ние политиците, да правиме жепелини, да опълваме магистрали, да пращаме ансамбли, да намалиме тая прословута тарифа на... Пропуснахме ли, доцент Михов, тази възможност? Всички се вторачихме за в... За да има обмен, трябва да има две страни. Този смисъл, преди това искам да кажа, от научна гледна точка няма исторически спор. Няма исторически спор за историята на Македония. И ще дам само един пример. 1947 година енциклопедия Британика определя Тодор Александров, наследника на Гоце Делчев и на всички революционери, като българи. По времето, когато в Югославия и в Скопие се говори за македонска нация. Тоест, не съществува научен спор. Но в комисията има два подхода. Един е историята срещу политиката. И работата на тази комисия беше илюстрация. Как? Ма не делегираха ли отговорности политиците на хората от комисията да решават... Скопие прекрати работата за над 10 месеца заради избори. Изборите ли ще определят позицията? Аз питам простичкия въпрос. Изборите в Скопие ли ще определят историческото научно становище на представителите на македонската история. Инстинкт за самосъхранение. Сега ще видим едно... От македонската страна. Аз лично познавам голяма част от тези. Инстинкт за самосъхранение. Нищо повече. Аз познавам техните... Едно допитване искам да видим, което разширява малко гледната ни точка. Да говорим изобщо за това каква е тежестта и важността на това страните от Западните Балкани да са част от Европейския съюз. Сега ще го видим. Преди това само ще ви прочита набързо един въпрос. Много ви моля после кратко да ми отговорите. Защо говорят присъстващите в студиото за мнението само на македонеещите се? Какво мислят албанците в Македония? Някой знае ли? Така. Сега. Чудесно. Добре, обаче трябва да е кратко. Станава проблем, може би. Висока дисциплина, бързи реплики, за да можем за повече неща да говорим. Членството в Европейски съюз на кои страни от Западните Балкани е най-важно за България? Република Северна Македония, 48,6%. На второ място Сърбия, следвана от Черна гора, Босна и Херцеговина, да видим бързо и следващата част от графиката, Албания, Косово, нито една, не мога да преценя, нито една, 12,3%, но бих казала все пак...
далеч по-скромни от това, че хората са приоритизирали по някакъв начин и очевидно това за тях е важно. Кажете сега много кратко за какво мислят албанците в Македония. Ако има някакъв обществен или политически фактор в Република Северна Македония, който неотлъчно, още от провъзгласяването на суверенитета и независимостта през 1991 година, който най-настоятелно е искал Македония, Република Македония, сега Северна Македония, да стане членка на НАТО и на Европейския съюз, това са били политиците на албанската етническа общност. Там две мнения няма. И то не заради някакви вътрешни, да кажем, удобства в бита в Република Северна Македония, макар че и там искат примерно членството в НАТО да им даде повече сигурност и повече защита на тяхните искания за повече колективни права. Но идеята е много по-далечна и по-стратегическа, ако мога да кажа, нещо, което ние отчетохме, че нямаме по отношение на Република Северна Македония. Членството на албанците живеят в няколко държави на Балканския полуостров. Членството на тия държави в Европейския съюз означава премахването на границите. Ето идеята за Велика Албания в ново облекло, в нова опаковка, ако мога да кажа така, албанците да живеят в... Господин Минков, не ги ли загърбихме вече тия страсти? Ами, все пак сме на Балканите. Трудно се загърва страстите. Сега, вижте сега, хората казват, Боже, като го слушам този разговор, имам чувство, че едва ли не е опасно за тях да дойдат при нас и за нас, за тях. Изглежда, че между народите всичко е толкова нормално, а пък хората, като слушат политически анализа на това какво се случва, се е едно... Ами, кой знае каква връжда? Вижте, аз затова се опитвам да кажа, че ние трябва да малко да отделим време и на прагматизма в отношенията ни с Северна Македония. Историята е ключова. Никой българин няма да се откаже, няма да се повтарям, нали, от фактите. Но пречи ли на един български политик, президент или премиер, когато застане до своя македонски колега да изслуша македонския химн? И македонския химн възпява Гоце Делчев. Какъв е проблема? Ами, прочетах нещо, което много ми допадна. Абе, да бяхме построили 5 км от пусто шосейна връзка между София и Скопие и да кажем, ето път, че се казва Гоце Делчев. Защо не виждаме възможността това да ни обедини? Доцент Михов. Това е същност. Границата, разделението е политика на Скопие. Аз се опитах да кажа, че десетилетия Гърция, въпреки че води унизителна политика за македонската национална идентичност, накара ги да си променят конституцията, накара ги да си променят знамето, накара ги да си променят името. Именно въпреки тази политика, Гърция беше допусната в ключови сфери от стопанството, економиката и търговията. За България, това, въпреки, което казвате, означава въпреки, ли, че обратното ние нещо България сме сърдити, че не сме допуснати до економиката тук и стопанските сфери? Тук не става въпрос за емоция, тук става въпрос за интерес. Скопие и София са единствените столици в Европа, между които няма железопътна връзка. Ей, това каква проява на отношение от страна на Скопие към България? Аз ви разбирам. Приоритет само, че не разбирам с какво забързваме железопътната връзка с това, което се случва в момента. Тя става още по-далечна, според мен, във времето. Да, става по-далечна. Това става по-далечна. Точно обратното. Едно от условията за започване въобще на преговори е спазването на договора за добросъседство и приятелство. Където не само историческите, а ред други проблеми са маркирани и трябва да се изпълняват. Спешен се да взема отношение по въпроса с албанците. Съгласен съм с това, което каза господин Филипов. Въпросът е, че тук сякаш се създаде сред нас очакването, че ние непременно ще получим помощ от албанския политически елит, заставащ на наши позиции, нещо, което намирам за наистина нелепо. Като цяло не смятам, че те биха нападнали македонизма, защото го намират за по-слаб противник и им е много по-удобно да мачкат
именно македонизма и неговите носители в Албания, отколкото да се срещнат директно с българския национален интерес, който стъпва на реални политики и на реални факти. Политика, която е основана на реални факти, е стабилна, тя е силна. И именно затова не смятам, че трябва да се надяваме на помощ от страна на албанския политически елит по отношение на нашите интереси там. Ние видяхме преди малко това допитване, което все пак подрежда представата на хората, които участват в него, за това доколко членството на всяка една страна, всички, които са готови, нека разбира се да станат част от общността, но колко е важно за нас. На второ място беше Сърбия. Веднага като си спомня миналата година, точно по това време какво се случваше, си казвам, добре, сега има крайна позиция и напрежение на политическия терен между нас и Република Северна Македония, защото буксува старта на тези преговори. Да не стане така, че втората страна, която българите посочват тук за важна, Сърбия, пак нещо такова да се случи. Ние и с тях на няколко пъти обтягаме отношения. Господин Минков. Едва ли, аз не мисля, всъщност е малко рано, докато не се решат някои отношения между Белград и Приштина. Твърдо придвижване на Сърбия към Европейския съюз е малко ще бъде позабавено, но съвсем логично е отговора на нашите зрители. И това са непосредствените съседи. Резултатите са 0,4, беше разлика. Да, малка разлика. Северна Македония и Сърбия, ми това са ни съседите. Какво по-добро от това да бъдем оградени от съседи, членове на Европейския съюз? Румъния, Гърция, Северна Македония. Но тук влизаме в едно много интересно противоречие. Стана дума в началото за консенсуса, 84% по предишното проучване. Вижте, това е емоционален консенсус. Докато тук, това, което виждаме, е прагматична подкрепа. Това е разликата. Едното е повече емоция. 84% казва спрете ги за стъпи. Когато си мислех как да анонсираме това предаване, така и ми хрумна да го анонсираме, като разум и чувства. Сега последно кое надделява и кое по-правилно да надделява. Ма то трудността е да се съчетаят двете. Мога ли да споделя една лична позиция? Аз, може би, от вас петимата тук, може би съм най-така ревностният привърженик на това Република Северна Македония, нашите приятели, колеги, роднини там да върват напред. Както станаха членове на НАТО, така да станат членове и на Европейския съюз. Но от друга страна си давам... Всички сме така, казвам. Да, разбира се. Но от друга страна си давам сметка, че той е сантимент. Той е чувство на приятелство, на роднинство, на съпричастност, на еднаквост, дори бих казал, с хората от тата границата, когато се решават крупни политически въпроси от нашите взаимоотношения и от тяхното европейско и всекакво друго бъдеще, трябва да преобладава разума. Това е моето мнение. Резултати на основния ни въпрос. Да видим дали ще има някаква промяна в нагласите. Да подкрепи ли България преговорите на Република Северна Македония с Европейския съюз преди споразумение по спорните въпроси? 83,8% казват не. Техният процент е нараснал с 2,7%. Доближаваме се до това, което цитирахте от предишно проучване. Да, казва 13,6%. Техният брой в хода на дискусията е намалял с малко над 3%. И много лека, бих казала, незначителна разлика в процента на хората, които са без мнение. Ако сега приемете, че аз съм един такъв човек, който не е на крайна позиция нито крайно да, нито твърдо не. Човек, който по-скоро казва, че трудно може да прецени. Кое ще е изречението, господин Филипов, с което ще завършите този разговор, ако срещу вас седи такъв събеседник? Македония, Република Северна Македония в Европейския съюз, заедно с България, но не преди да се разберат като най-близки народи, най-близки приятели, най-близки роднини. Може ли това да стане? Може ли това да стане в такива срокове, че да не забави целият процес на старт на преговорите? Знаете ли, преди месец и половина на едно място казах, че имам усещането, че този път България ще прояви твърдост в отношението си към Република Северна Македония и нейния европейски път.
както и се случи днес. Сега имаме едно усещане, което дано не ме излъжи, че до края на годината все пак ще се намери някакво решение и старта на преговорния процес на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз ще бъде даден. Благодаря. Доцент Михов. Република Северна Македония ще влезе в Европейския съюз като приятелска и братска държава. Тя трябва да върви заедно с България по единствения правилен път, взаимно уважение, добросъседство, приятелство и зачитане на истината, дори и историческата. Кирил Илиев. Дай Боже, Република Северна Македония да бъде по-скоро част от Европейския съюз и да бъдем заедно, както в един военен политик. По-скоро, в смисъл час по-скоро. Не час по-скоро, час по-скоро да преодолее онези неща, които ни разделят, онези неща, които ни пречат. Но за да се случи това, разбира се, първо, пак повтарям, трябва да решим историческите пречки, спорове, които имаме двете държави. Много се надявам да се появи малко повече смелост. Драги Георгиев след 30 години излезе и каза, че Гоце Делчев имал 5-6 писма, в които се бил декларирал като българин и това се прие изключително критично от обществото в Македония. Това е много показателно за нагласите, какво означава да бъдеш българин в Македония. Благодаря. Мартин Минков. Мисля, че има място за задържан оптимизъм, че е възможно до края на германското председателство, защото това е заявено желание стремеж на Германия, да се намери модус, при който да се вдигне, да загасне тази червена светлина, която ние пуснахме правилно, за да бъде разбрана правилно от Скопие и да се пристъпи към един прагматичен подход. Трите кръга, които днеска бяха очертани, по отношение на езика, по отношение на екшън плана, ако мога да кажа, как се изпълнява договора и, разбира се, безумните потенциални малцинствени претенции. Това е преодолимо. Не е сигурно, че ще стане, но е твърде възможно да стане. В противен случай преговорите ще отидат след формирането на бъдещото българско правителство, предстоящите избори до година и така нататък. Което оценявате по-скоро като проблематично? Смятам, че би било по-добре да стартира процеса на преговори. Ние не приемаме Македония. Ние започваме, даваме зелена светлина за преговори, които ще продължат от 7 па нагоре години. Добре би било да се намери модус, по който това да стане до края на декември. Благодаря ви на всички за участието в този разговор. На зрителите, че бяха с референдум, останете с Българската национална телевизия. Приятна и спокойна вечер.